Здравейте, момичета! Честната нова година! Желая много здраве и много щастливи деца в семействата ви! Аз съм доцент Найденова, специалист съм по хранене и диететика и тази вечер ще поговоря за захранването на бебето. В началото на нашата среща ще ви запозная с най-важните основни принципи, на които трябва да отговаря захранването на бебето. Ще поговоря как практически трябва да се случи захранването по месеци. И разбира се, ще посоча най-подходящите храни, които да включите в менюто на малкото бебе. А във втората част на нашата среща ще отговоря на някои въпроси, зададени от вас. И така, започваме с захранването. Първата годинка от живота на детето е период много специфичен, период на най-бурно развитие, на най-големи промени и изобщо целият човешки живот. Тези от вас, които имат по-големи деца, предполагам, знаят, че за първата една година детето порасва с близо 25-30 см, отроява теглото си и придобива много нови умения. Научава се да се смее, да плаче даже със сълзи, да се предвижва в пространството и нещо изключително важно, то развива инстинктите си да общува с нас, родителите. Този скок в развитието на малкото дете би бил сериозно затруднен, ако то не получава пълноценна храна още от раждането си. Неговите запаси при раждането наистина са много малки, запасите от енергия, от хранителни вещества и много бързо се изчерпват, така че в началото на живота си едно бебе е изцяло зависимо за своето развитие, било то физическо, било психическо, от храната, която получава. Независимо от това дали вашето бебе е изключително кърмено, т.е. получавало е само майчено мляко или пък е хранено с мляко за кърмачета, идва момент, в който то трябва да бъде захранено. Правилното и навременно захранване е абсолютно задължително за доброто здраве на детето. И е много важен момент в живота на кърмачето, изключително важен не само за моментното му здравно състояние, но и за по-нататъчното му развитие. Захранването се налага да бъде направено между 4 и 6 месец, навършени месеци говорим, по няколко причини. На първо място бебето има много интензивен растеж. То започва и доста да се движи в тази възраст между 4 и 6 месец. И съответно това интензивно движение и растеж изискват по-висок прием на енергия и на белтъци, и на витамини, и на някои минерали. По-специално на желязо. А кърмата, това сме го коментирали и друг път, всъщност е бедна на желязо и не може да задоволи напълно потребностите на едно бебе след 6-я месец. До около 6-я месец неговите запаси от желязо, които са натрупани вътре отровно, се изчерпват. Това налага менюто му да се разнообрази с нови храни, богати на желязо. А имайте предвид, че желязото има значение за имунитета и за нормалното физическо и умствено развитие на кърмачето. Освен това, правилното и постепенното захранване, особено захранването извършено в подходящия момент, са изключително важни за развитието на вкуса на детето, вкуса към нови храни, а също така за да стимулираме дъвкателните движения. Те от своя страна пък подпомагат координацията на езика, и така се отразява върху говора и върху речта, т.е. до голяма степен как ще захраним бебето, дали ще го захраним в правилния момент, влияе и върху това, кога нашето дете ще проговори. Захранването е необходимо и за да може да се адаптира към основателната система на детето към малко по-груби, не млечни храни. В България захранваме бебетата според изискванията на Световната здравна организация. Това трябва да стане в най-подходящия момент. Захранването трябва да бъде адекватно, т.е. да бъде такова, че да покрие нуждите на растящото бебе от енергия, от хранителни вещества. И разбира се, трябва да стане по безопасен за бебето начин. И така, кога е най-подходящия момент за захранване на бебето? Или кога е своевременно захранването? Най-добре е захранването да стане в един кратък прозорец, един кратък интервал, който е между 17-та седмица, или това е 4-ти навършен месец на бебето, и 26-та седмица, или това е 6-ти месец. Това е времето, в което повечето кърмачета, говорим за здрави доносени кърмачета,
вече имат така една добре развита храносмилателна имунна система и отделителна система, които могат да понесат и друга храна, различна от майчино мляко или мляко за кърмачета. Най-подходящият период, в най-подходящия момент в този прозорец между 17-та и 26-та седмица се определя индивидуално при всяко дете, като се имат предвид някои особености. Примерно теглото при раждане на бебето, при деца, които са недоносени, се взема предвид коригираната възраст, състоянието на детето, детето трябва да е абсолютно здраво при захранването. Имайте предвид, че както твърде ранното, така и твърде късното захранване се отразяват неблагоприятно на здравето на децата. Ако захранването се започне по-рано, преди 16-та седмица след раждането, има рискове. Те са свързани на първо място при децата, които са на естествено хранене. Единият риск е кърмата много бързо да намалее и всъщност да се наложи майката да започне да дохранва. Освен това се повишава риска при твърде рано захранване от хранителни алергии, от инфекции, съответно от диария, най-вече във връзка с това, че храната и напитките, които се дават на бебето при захранването, може да са завасени с някои микроорганизми. И разбира се, се повишава риска от диетични грешки, свързани с прехранване, с затлъстяване и така нататък. Другия риск при твърде късното захранване след 26-та седмица също има сериозни последици понякога. Имайте предвид, че ако твърде много отлагате захранването, съществува риск от забавяне на растежа, забавяне на развитието поради недостиг, както на енергия, така и на някои хранителни вещества. Сериозен е риск и детето да развие анемия. Много често децата, които са захранени много късно, след 6-я месец, така се съпротивляват доста сериозно на новите храни и особено на новата форма на подаване на храните, именно с лъжичка, а не с шише. Т.е. много по-трудно става тяхното захранване. Този прозорец, за който казахме между 4 и 6 месец, е много удачен детето да бъде захранено от него и поради простата причина, че тогава то проявява любопитство, естествено любопитство към новите храни и е склонно да опита храна различна от мляко, както и от опаковка различна от майчината гърда или от шишето, т.е. от лъжичка. При деца, които се захранени след 6 месец, чисто практически захранването протича трудно, много често с нежелание от страна на детето да замести гърдата или шишето с лъжичка, а това вече пък в бъдеще може да бъде една предпоставка за създаване на нездравословни хранителни навици. Примерно имаме в практиката дечица, които по-късно са захранени. Често пъти, примерно, родителите продължават да пасират до много късна възраст, примерно до 3 годишна възраст храната и да я дават с шише по простата причина, че детето не желае да яде с лъжичка и не приема консистенция различна от абсолютно гладко пюрирана консистенция. Често пъти нямат желание да дъвчат и така нататък. Тоест, това е една крачка към формиране на така нареченото злоядо дете. И така. След като уточнихме кога е най-подходящият момент да се запознае детето с новата храна, различна от млякото, бих искала да ви запозная и с признаците, които да ви подскажат, че може би е дошъл моментът да започнете с захранването на вашето бебе. Един от признаците е свързан с теглото на бебето. Добре би било, преди да пристъпите към захранване, да се уверите, че то е удвоило теглото от раждането си. Т.е. увеличило е 2 пъти теглото си. Важен признак за готовност за захранване е детето да може да седи с помощ. Може да бъде, разбира се, в столче, в шезлонгче, но с помощ подпряно. Много е важно детето да проявява интерес към храната и към храненето на семейството. Това означава, че когато вие с бащата или с другите деца в семейството седнете да се храните, ако вашето кърмача проявява така интерес, гледа ви с интерес, опитва се да се лапне ръчичката или каквото докопа, това също е един признак, че може би е готово да бъде захранено. Много важен признак е слюноотделянето на бебето. Майките казват, много започна да се плюнчи, текат му лигите. Това също означава, че има една готовност вече за въвеждане на нови храни, различни от лятото.